Здравейте, уважаеми зрители! В началото на месец март са празниците Баба Марта, Сирни заговезни и националния празник на България 3 март. По този повод, нека да си пожелаем здраве и повече национално самочувствие. В този ред на мисли и днес ви каня заедно да се докоснем до душата на нашите предци. Това може да стане единствено, като послушаме техните песни и погледаме техните танци. Защото песните и танците са огледалото на народа ни, но и отражение на нас самите, на днешните българи. Да се огледаме в сътвореното от народния гений и да се опознаем по-добре като нация. Останете с Балкан Фолк! Първото изпълнение в това издание на Балкан Фолк ще бъде на детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче към Обединен детски комплекс град Кюстендил. След това ще гледаме и слушаме фолклорно трио Авлига към народно читалище Пейо Крачолов Яворов, 1978 град Дупница. Днес с автентични хора ще ни зарадва и ансамбъла за автентичен фолклор към народно читалище Дочо Михайлов 1906 село Бабок Силистра. Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката ни Песен на месеца. Днес Балкан Фолк ще започне с танц. Избрахме го от репертуара на детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче с ръководител Рангел Маджарски. От 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2019 съставът стана носител на златен медал, номинация за гран-при Златен Орфей. Вице-шампион за 2019 година, носител на сребърния Орфей и сребърния медал на шампионата, а от третата световна купа по фолклор завоюва златен медал. И всичко това на великотърновска сцена. Пожелаваме на децата от Кюстендил нови, още по-големи успехи и през предстоящия фестивален сезон 2020. Thank you.
след срещата ни с представителите на ансамбъл Кюстендилче, сега следва да продължим напред. В следващите няколко минути ще ви представим един от любимите състави на нашия екип. Предстои да видите и чуете фолклорно трио Авлига от град Дупница с ръководител Райна Христова, съпровод на акордеон Иван Наумов и тъпан Милан Миланов. Записите на изпълненията са от сцената на Черноморския събор Еврофолк в Царево, където триото спечели първа награда. Добра среща и в Царево. Как се чувствате няколко минути след участието тук на тази сцена? Не сте били на нея, нали? Не. Здравейте. Чувстваме се прекрасно на тази сцена. За първ път сме на нея. Очарователно е, с начист въздух, с много добро усещане за звук. Получихте първа награда в категорията, в която се състезавате. Как приемате това отличие и кое е за вас общо от шампионатите и фестивалите на музикални празници Еврофолк? Много се радваме за това отличие. Девето подред за нас. И сме много щастливи, че го получихме точно тук на тази сцена и с новия член на нашия колектив. Положихме доста усилия за шопската песен и мисля, че заслужено си получихме наградата. Нека да представите хората до вас. Хората до мен. Това е най-новия член на групата, Милан Миланов на тъпан. Здравейте, приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е и на мен. Радвам се, че съм член от това прекрасно трио Авлига. Защо ги подкрепяте? Защото ми харесва тази музика и защото съм щастлив, като сме заедно. Диана Градевска, солистка към триото. Иван Наумов, акордионист, който ни помага много с озвучаването и акомпанимента на групата. И новото, малкото попълнение на групата, но най-свежата кръв на групата – Йоана Югова. Я знал и до врат скакал.
меке, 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 па! Турули, ули, у, туру, пе, пу, пе, кеке, меке, меке, па! Стано, мамо, жабе, ваче, стано, мамо, жабе, ваче, турули, ули, у, туру, пе, пу, пе, кеке, меке, меке, па! Турули, ули, у, туру, пе, пу, пе, кеке, меке, меке, па! Имам сахарната пазуха, он ще каже кога е планина. След отличното представяне на фолклорно трио Авлига, сега следват новите ни музикални предложения. Веднага насочвам вниманието ви към изпълненията на ансамбъла за автентичен фолклор от силистренското село Бабок. В последните години в България се наблюдава възраждане на съставите за народни хора. Този факт наистина събужда умиление у всеки един ценител на българското. Ето с какво ще ни зарадват представителите на Силистренския край. В допълнение само ще добавя, че ще ги видим на сцената на Балканския шампионат по фолклор, който всяка година се провежда в град Хисаря. Yeah.
Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Вече сме в минутите на рубриката ни Класация песен на месеца и предстои да излучим пълния и регламент. Следва да ви припомня кои са четирите песни от класацията за месец февруари 2020 година. След това да ви представя резултатите от зрителското гласуване и, разбира се, победителя за втория месец на годината. Ще изтеглим жребия и накрая ще ви запозная с новите 4 предложения за третия месец на 2020 година. Сега първото, с което ще започна, е припомняне на 4-те песни, участвали в борбата за вашите гласове през изминалия месец. През февруари 2020 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Че ми пушка пукна» в изпълнение на фолклорна формация «Кенар» от град Тетевен. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха и певците от мъжка група при фолклорен ансамбъл «Горнополска песен село Овчарци, община Сапарева баня». Песента им е с заглавие «Зарекох се, мамо, заклех се». Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец февруари 2020 година. Сред село дошло младо търговче. Пее Деляна Манева от град Садово. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец февруари» – «Станкиното лице» от репертуара на фолклорна формация «Трапезица» – Велико Търново. Така изглеждаше нашата класация през месец февруари. Сега дойде моментът, в който да ви съобщя и какъв е резултата. Според броя на гласувалите, победител за февруари 2020 година е фолклорна формация «Кенар» от град Тетевен. Формацията е сред победителите в 16-я Черноморски събор Еврофолк Царево и Китен. Днес, както вече стана ясно, става и победител в месечната ни класация. Честито на изпълнителите от Тетевен, на техният художествен ръководител Красимир Силянов, разбира се, и както на всички, които са гласували за тях. Само ми я чука до зима.
Е, приятели, стигнахме и до момента с менчето. Това означава само едно, че е време да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. DVD-та с български фолклор. Шанс да ги спечелят имат тези наши зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така няма да губя излишно време и минути. Започвам да тегля първият печеливш, а тук е изписано името на Стоил Коларов от Сапарева баня. Честито казваме на Стоил Коларов от Сапарева баня. Кой ще е вторият печеливш? За къде ще пътуват втората ни награда? За град Симитли отива при Вера Костадинова. Честито казваме и на Вера Костадинова от Симитли. Остана само още една награда и тя е за Николина Манолова от град Сандански. Честито и на Николина от град Сандански. Скъпи приятели, ако не сте сред тези трима зрители, то може да участвате в нашата класация и през настоящия месец. Сега ще видите първото предложение. Това е песента "Зарекох се, мамо, заклех се". Изпълнението е на мъжката група при фолклорен ансамбъл "Горнопълска песен" от село Овчарци, Сапарева баня. Това са изпълнителите, които ще изпълнят първата от четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове през март. Гледайте ги и ги слушайте внимателно. Второ предложение за втори месец в нашата класация е песента "Сред село дошло младо търговче". Изпълнява Деляна Манева от град Садово.
стигнахме и до третото предложение. Това е първото ново предложение в нашата класация. Песента е с заглавие «Ела Моме», изпълнява хор «Хармония» към народно читалище Паисий Хилендарски, село Кролев дол, община Перник. Ела Моме, ела душо да повечера, ела Моме, ела душо да повечера, да повечера. Стигнахме и до четвъртото предложение. Мома е мома родила. Изпълнява ансамбъл Змейчани към сдружение фолклорна формация Змейчани, село Змейца, община Доспат. Мама, родила,
Това беше всичко за днешната ни среща, скъпи приятели. Време е да се разделим, но преди това ще ви припомня, че очаквам да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Довиждане! До следващия път! Thank you.